Здравейте, аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа как се прави този много интересен цветен и бляскав маникюр, наподобяващ захарен памук, който е идеален за начинаещи. Както винаги, вече съм нанесла основа на всичките ногти, както и по два слоя бял лак, който съм изчаквала да изсъхне напълно. Ако искате да видите как готвим ногтите си за лак, ще оставя линк към видеото ми с грижата за ногтите си на екрана в момента. Техниката на днешния маникюр е много интересна и лесна. За дизайна ще използвам маркери. Тези мини маркери си ги мъкнат чак от Америка, но всякакви маркерчета или фломастери ще ви свършат работа. Това са тези цветове, с които разполагам и които ще използвам, а именно зелено, оранжево и сини. Другото нещо, което ще ви трябва за този дизайн е спирт, каквото ще използвам аз, или просто лакочистител, и разбира се малка четка, или ако сте начинаещи и нямате четки, дори клечка за уши ще ви свърши чудесна работа. А ето я и забавната част. Рисувам с различните цветове на различни места по нокътя, като няма определени форми, след което размазвам мастилото с четка напоена с спирт или лакочистител. Аз изчаках белият лак да изсъхне напълно, въпреки че ако използвате спирт като мен, това не е задължително. Ако използвате лакочистител обаче, е по-добре да нанесете дори топ лак и да изчакате да изсъхне и той напълно, за да не рискувате да разградите лака отдолу. Както виждате, цветовете се размазват и разтичат много лесно. Също така забелязах, че оранжевото мастило е много по-наситено от зеленото и синьото, затова просто добавям с маркер мастило там, където искам повече цвят. А на места ще видите, че просто използвам самата четка и взимам цвят директно от сеца на маркера, след което нанасям върху лака. Това е друг начин да го направите, но смятам, че с поставянето на маркера директно върху ноктя се получава много по-красиво и много по-наситено. С тази техника се получава ефект на подобяващ рисунка с водни бои, но на мен ми прилича на шарен захарен памук. Получава се много нежно и изключително лесно. Можете, разбира се, да използвате и само един цвят, ако не искате да е толкова шарено. И тъй като нещо ми липсваше на дизайна, реших да добавя този брокатен лак и така маникюра ми заприлича на цветен и светъл Galaxy дизайн. Броката, който ще използвам, също е лак, който си закупих от Америка и тази марка не се предлага в България, но пък спокойно можете да си изберете такъв брокатен лак, какъвто на вас ви харесва, за завършите дизайн. И не е нужно да е същия като този, който аз използвам. Ако не ви харесва броката, разбира се, можете да пропуснете тази стъпка. Завършвам всичко с щедро количество топ лак, за да придам блясък и да запечатам дизайна. И ето го завършеният бляскав и цветен маникюр. Надявам се дизайна да ви е харесал и да изпробвате техниката, защото наистина е много лесна и се получава безупречно всеки път. Буквално няма какво да се обърка. Ако решите да изпробвате този или някои от другите дизайни, които съм показвала в канала си, ще се радвам да споделите с мен снимка в Instagram или на Facebook страницата ми, като линкове ще има отдолу в описанието. Ако маникюрът ви е допаднал, харесайте видеото и ако сте нови в канала ми, не забравяйте да се абонирате, защото качвам ново видео всеки петък. Ако имате въпроси или предложения, оставете ги отдолу в коментарите и ще се радвам да ви отговоря. За да видите последното ми видео, кликнете върху клипа вляво. За да видите друго мое видео, кликнете на този вдясно. Можете да се абонирате за мен и като кликнете на иконката с моята снимка долу вляво. Можете да ме намерите във Facebook, Instagram и Google+, като имената ми са на екрана. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!